слънцето грее. Тука бълбука, ромоли и звъни, песента на децата в идните дни. Малко местенце навътре в душата, пазя България, свидна и свята. Българио, на живи и на мъртви. Българио, с безброй баташки църкви, с гробища и с паметници светли, с този жертвен въздух, който свети на тебе вечно, като вечен огън, аз искам да те събера в стих. Не мога. Аз искам цялата да те прегърна. Ръцете ми не стигат. Как да върна това, което ти си ми дарила? Не мога. И пред братската могила, пред шипка и пред вола коленича. И без да казвам колко те обичам, с една сълза и кървава, и страшна, за цялата ти обич се отплащам. Сълза на радост и от скръп роля. Сълза, в която ти си цяла спрана. Българио, ти все те и малка си била, но и огромна си, защото побра орловите крила и крачката на своя ботев. Българио, свободна! О, най-щастлив и най-очакван миг! За него еретик след еретик, като главни покладите горяха, и може би светликът най-голям не иде от зората, а от там, от огъня, в който те умряха. Българио, не съм те никога избирал на земята. Родих се просто в теб на юнски ден в зноя. Аз те обичам не защото си богата, а само за това, че си родина моя. Уважаеми колеги общински съветници, скъпи офицери, сержанти и войници, скъпи съграждани и гости на Враца. 3 март е денят на рождението на съвременна България. България, за която преди 140 години толкова много
вярващи, родолюбци и представители на десетки други държави, които са повярвали в това, че ние трябва да живеем свободни, са решили да дадат себе си, но не за лични облаги, не за лично удоволствие, а за следващите поколения. Подвиг, заради който всеки един от нас трябва да се замисли. И в този ден, празнувайки, успоредно с това направи своята равносметка, доколко всеки един от нас, как и по какъв начин, отчита паметта на нашите предци. А за да сме свободни днес ние, хиляди български ополченци, руснаци, украинци, молдовци, румънци, сърби, естонци, финландци са решили да оставят костите си и кръвта си тук по нашите земи завинаги, за да имаме ние своето съвременно рождение. Затова днес, свеждайки глави в знак на почет и уважение към техния подвиг, днес и трябва да празнуваме. Защото 3 март е деня, в който всеки един от нас, който носи в сърцето си и обича България, независимо в кой кътче на света се намира, има повод да празнува. Защото този ден не трябва да се чества или отбелязва като ден, в който трябва да се остане вкъщи или да си почиваме, а ден, в който всеки един от нас има своята роля. Защото всеки един от нас е България. Ако дори един не се замисли и пропусне, то ние ще имаме грях. Затова съм толкова щастлив, че с всяка изминала година площад Христо Ботев, независимо от метеорологичните условия, е все повече пълен с радващи се и празнуващи наши съграждани и гости на Враца. Искрено съм щастлив от това, че виждам стотици деца днес тук на площада, които заедно със своите родители носят българския трибагреник и се гордеят с това, че днес имат истински повод да празнуват. Дори с съседите, които може би не се обичат, или с роднините, с които не си говорят. Въпреки това, всички днес тук сме заедно, за да си кажем честит празник. Да живее България! Едно гълъбче бяло, бяло платно е простряло на цялата моя родина, превърната в чудна градина. Вижте това покривало, тъйно петнено и бяло. То душите пречиства с обич голяма, лъчиста. Под него зеленей се тревата, зелени се ширят полята. Тъмнеят се горди балкани от българско слънце огряни. С червена кръв на герой пролята е напоена до болка земята. Три символа гордо се веят, три символа в душите ни пеят. Бяло, зелено, червено, вей се ти знаме свещено. Благодарствен молебен и богосвет за България ще услужат свещеници от Врачанска митрополия.
крестта е положена всяко милосърди и щедрости, Твоята милост е безмерна и човеколюбието, неизмерима дълбина, ние Твоите ръби със страх и трепет падаме пред величието Ти и смирено принасяме на Твоето добросърдечие благодарствена служба за великите Твои благодеяния, които си проявил към българския народ. Ние Те славословим, възхваляваме, възпяваме и величаем като Господ и Владика и пак Ти благодарим и смирено изволваме Твоето безпримерно и неизказано милосърдие и както сега си отпустил ръбите си да приемеш поленията и милостивно да ги изпълниш, тъй за напред нека онези, които преуспяват в любов към Тебе и ближния и напред на всички добродетели, да получат Твоите благодеяния, с които се удостояват всички Твои верни, избави църквата си, този град и българският народ от всяко злополучие, дай му мир и безметежие, да винаги да принася благодарство на служба на Тебе, заедно с безначалния Твой Отец, с Пресветия Блаж, животворящ Твой Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Езикова гимназия, град Екзан.
Средно училище Христо Ботев, Средно училище Кузматричко, Средно училище Никола Юболов, Спортно училище Свети Климент Охридски, Професионална гимназия Търговия и Строителство, Основно училище Васил Левски, Начално училище Иванчо Младенов, Начално училище Иван Базов, Начално училище Свети Софроний и Врачански, Звено Център за младежки дейности Враца, Съвет на децата към Държавна агенция за закрила на детето, Отоплан Велика България Враца, Съюз на офицерите и сержантите от запаса и резерва Враца. Thank you.
Любима песен, нека тя бъде много специален поздрав за всички вас, приятели. Песента се казва Облаче лебяло, може да пеем и заедно. Маестро. Облаче лебяло, жив и здрав,
че тук си ме видял. Много мина, мъничко стана, наближава в село да се върна, наближава в село да се върна, да се върна, майка да прегърна, наближава село да се върна, да се върна, майка да прегърна, да се върна, майка да прегърна. Благодаря ви. Страхотна песен.